Поздрави от Слънчева Австралия! Днес ще си говорим за часовите зони в Австралия, както и колко часа е разликата с България. Чудили ли сте се колко е часът в Австралия? Днес ще ви дам отговор на този въпрос с това видео, както и ще споделя с вас няколко изключително любопитни факта за това как се измерва времето в Австралия. Австралия е забележителна страна с уникална флора и фауна, но днес ще видим, че това не е единственото неповторимо нещо в нея. Първо, нека започнем с факта, че планетата е разделена на 24 часови зони или пояса. Те се простират по дължината на меридианите, т.е. от единия полюс до другия. Австралия е огромна по територия и това обуславя факта, че тя стандартно взема 3 часови пояса. Тези зони в Австралия се наричат австралийско западно стандартно време, австралийско централно стандартно време и може би се досетихте австралийско източно стандартно време. Времето се регулира от местните власти на всеки щат и така, че те могат да избират дали да използват лятно часово време или не. Така зоните през част от годината стават 5, но ще говорим за това малко по-късно във видеото. Интересен факт е, че преди 90-те години на 19 век всеки голям или малък град е можел да определя в коя часова зона се намира. Представяте ли си каква какафония? Когато някой пътува между няколко съседни града, всеки път трябва да сверява часовника си, когато напуска някой от тях. През 1895 година колониите определят законови рамки, според които разделят територията на Австралия в 3 часови пояса. Така Западна Австралия превърта часовниците с 8 часа пред гринвичкото време. Южна Австралия и северните територии, които по това време са били управлявани от тях, с 9 часа, а Куинсленд, Ню Саут Уелс, Виктория и Тазмания слагат часовниците с 10 часа пред гринвичкото време. През май месец 1899 година Южна Австралия превърта часовниците с половин час напред, след като търговци и местни бизнесмени лобират това да се случи, за да имат по-голяма близост с времето до Мелбърн. Също така спортистите в Южна Австралия искали малко по-дълго време слънчева светлина вечер, за да могат да тренират. Това местене на часовниците с половин час напред е в разрез с всички национални и световни норми за определяне на времето, но въпреки това се използва и до днес. През 1986 година и 1994 са направени опити това да бъде премахнато, но те са били неуспешни. След като северните територии се отделят от Южна Австралия, те запазват австралийското централно стандартно време и тази половинчасова странност. В днешно време нещата са станали още по-сложни, но за да може да илюстрираме всичко това, ще трябва да погледнем картата на Австралия. Това ме подсеща. Къде според вас посрещат първо Нова година? В Бризбън или в Аделаида? Само ви напомням, че Бризбън е много по-на изток от Аделаида. Поставете отговора си в коментарите долу. Напишете буквата А, ако смятате, че това е Аделаида, и Б, ако смятате, че в Бризбън посрещат Нова година първи. Преди да започнем, нека установим какво е UTC или Coordinated Universal Time. UTC е наследника на времето по Гринвич, с което някои от нас са израснали. Няма да се впускам в подробности защо и как UTC е настоящия еталон. Важно е да знаем, че UTC отчита времето на нулевия меридиан, минаващ през Гринвич в Великобритания, и той не се влияе от промените между стандартното и лятно часово време. След като знаем всичко това, можем да определим, че при стандартно време България се намира в часова зона UTC плюс 2, т.е. когато в Великобритания е полунощ, в България е 2 часа след полунощ. Нека сега погледнем картата на Австралия. Това е Австралия. Тя има 6 щата и 2 територии. В месеците между първата неделя на април и първата неделя на октомври в Австралия отчитаме стандартното часово време. За да можем да покажем разликите във времето, ще предположим, че в момента в България е полунощ. По-наблюдателите от вас сигурно вече са забелязали, че върху картата на България пише UTC плюс 3, а аз току-що казах, че тя е в зона UTC плюс 2. Това е така, защото в месеците между пролет и есен в България се използва лятното часово време. Има доста дискусии дали това да бъде премахнато, тъй като според някои източници ползите от него са неосезаеми за икономиката и обществото като цяло. Нека се върнем към това, за което сме се събрали обаче, а именно времето в Австралия. Ако започнем от запад на изток, можем да видим, че най-близката част до Европа е Западна Австралия и тя е в зона UTC плюс 8 или
Австралийско западно стандартно време. Сега, когато в България е полунощ, тук е 5 часа сутринта. Следват Южна Австралия и северните територии. Те са по австралийско централно стандартно време или UTC плюс 9,5. Тук часът в момента е 6,5 сутринта. Най-на изток използват австралийско източно стандартно време или UTC плюс 10. Когато в България е полунощ, тук вече са посрещнали утрото и пият кафето си в 7 часа. Изчисленията стават наистина сложни, когато в играта вкараме и лятното часово време в Австралия и България. Всяка година има два преходни периода, в които за няколко седмици часовата разлика с Южна Австралия е 7 часа и половина, а с Ню Саут Уелс, Виктория и Australian Capital Territory и Тазмания е 8. Това е така поради факта, че в Австралия преминаването от стандартно към лятно часово време става в първата неделя на октомври, докато в България обратното се случва в последната неделя на октомври. Забележете, че тази промяна не важи за Западна Австралия, северните територии и Куинсленд, които не използват лятното часово време на териториите си. За периода между последната неделя на октомври и последната неделя на март, когато в България важи стандартното или зимното часово измерване, виждаме, че когато в България е полунощ, в Западна Австралия стрелките сочат точно 6 часа, в северните територии е 7,5, в Куинсленд е 8, в Южна Австралия е 8,5, а в останалите щати и територии 9 часа сутринта. Така часовите зони на територията на Австралия от 3 стават цели 5. За времето между последната неделя на март и първата неделя на април, когато е следващия преходен период, отново часовата разлика с Южна Австралия е 7 часа и половина, а с Ню Саут Уелс, Виктория и Australian Capital Territory и Тазмания е 8. Както преди, Западна Австралия, северните територии и Куинсленд запазват часовите си разлики с България през тази седмица. Успяхте ли да отговорите правилно на въпроса, който ви зададох в началото на видеото? Южна Австралия се намира по-на запад от Куинсленд, но въпреки това часовниците са с половин час по-напред по нова година. Така тя идва по-рано в Аделаида и чак половин час след това в Бризбън. Странно, нали? Има още няколко интересни аномалии за преотчитането на времето в Австралия. Първият пример, който ще дам, е за градът Брокен Хил, който се намира в Ню Саут Уелс, но въпреки това отчита времето си в австралийско централно стандартно време, а не източно. Това на времето е направено по търговски причини, тъй като градът е бил свързан с Аделаида, а не Сидни по това време. Друг интересен факт е, че за малка територия между Западна и Южна Австралия с население около 200 души има своя собствена часова зона UTC плюс 8 часа и 45 минути. Това е направено на база на съглашение между двата щата, въпреки че тази зона не е официално призната. Последната интересна аномалия в измерване на времето в Австралия отново обвързва Западна и Южна Австралия. Влакът, който свързва източното и западното крайбрежие, има своя собствена часова зона, но това се случва само когато той се намира между Калгурли в Западна Австралия и Порт Аугуста в Южна Австралия. За пътниците му времето се измерва с UTC плюс 9 часа. Ако това видео ви е било интересно, не забравяйте да го харесате и споделите с приятел, на който то може да бъде полезно. Не забравяйте и да се абонирате с бутона тук долу. Цъкнете и върху камбанката, за да получите известие всеки път, когато ново видео бъде качено в него. До скоро!